парите. И ти не си никой, защото боковете са на наша страна. Страхи! Не особено любезно предводителят на варварите, уповавайки се на своя водач, известния вожд Книва, иска да завземе територията, която смята, че трябва да бъде тяхна. Римляните, разбира се, не са съгласни. Който има нужда от работни ръце, който има нужда от нежни крака. Повесто за всеки го, уважаеми дами и господа. И други дребни бацили. Кой дава 10 се търси? 20. 20 продадено един път. 10. 30 даваш. $50. Опа! Чувствителната кура комска. $50. 60 евро. 60 евро. Ето в евро горе би. 60 евро първи път. 60 евро втори път. 65 втори. 71. На приятелю, не може от 60